Здравейте всички зрители! Днешното включване от село Глава Плевенско. Продължаваме рубриката Моето возило или My Ride, в която собствениците разказват за техните автомобили и днес собственика ще разказва не за един, а за 10 автомобила и по-точно 10 москвича. Това е колекционера от село Глава, с който сега ще ви запозная. Москвич. Колата от моето детство. Дядо ми на времето имаше точно същия, само че червен, с който обаче направи катастрофа и москвича отида на букука. Но имам много така добри и хубави спомени, свързани с тези коли. Абсолютно нищо обаче не знам за тях, нито моделите, нито какви двигатели имат. Обаче днеска имам помощ. Заповядай, собственика на най-голямата колекция в село Глава, да? На москвичи. Каза, че имаш 10 такива москвича. Значи не всичките са тук, имаш един в сервиз, един вътре ще го покажем след малко, но 10 москвича, това са много москвичи. Ами аз от малко, това ми е мечтата да имам малко повече москвичи и съм решил да си остава тези 10, които имам. Предимно с този движа, този точно, с който движа в момента, който виждате белия, е Москвич 2140D. Това означава дефорсиран. Не значи, този... че е дизел, така ли? Не. При новите автомобили, ако има буквата D, значи е дизел. Кога започна изобщо да ги събираш? Коя година си купи ти първия Москвич? Ами на 16 години, като бях с един приятел, разбрахме, че на едно място се продава Москвич. Към камерата, така. Че се продава един москвич. Ходихме, купихме го, карахме го малко и после замина за вторични. И след това вече реших да си колекционирам за себе си и така се случи, че вече притежавам 10 москвича. Този го знаеме, че е в движение. И този е напълно изряден. Много трудно може да си намериш москвич. Отнема време, нерви и пари, за да си го регистрираш. Тези и да бъдеш изряден. Палят ли? Ами тези отзад, този зеления, слагаме акумулатор, бензин и тръгваме. Предишните собственици са или изгубили документите, или са ги бракували, просто много малко москвичи може да имат някакви документи. Примерно на мен беше много трудно да си намеря москвич, който да може да се прехвърли, да се регистрира. С документи, да. Да, много е. Искаш да кажеш, че в днешно време повечето москвичи са в или в много кофти състояние, или нямат документи, с които можеш фактически легално да си го използваш. Ами да, точно така. Възрастни хора почват да се сещат за стари спомени и на мен това ми е интересно. Насякъде реагират, смеят се, различни емоции. Този, който казваш сега, че ти е в сервиза, който го правя, той ще бъде фактически възстановен. Той ще бъде възстановен напълно. Той е дефорсиран, червен е, но ще стане бял. Планираш ли да посещаваш вече с твоя си москвич разни ретро паради, ретро сбирки и така нататък? Да, да, на следващия път има групи. Във Фейсбук има клуб Москвич България, официалната група. И когато евентуално има ретро събор, аз ще присъствам. А има ли изобщо много хора, които се занимават с възстановяването на такива коли? Хората са малко. Те и колите вече не са чак толкова много. Може да се провери в YouTube. Имаше на 19 септември тази година ретро събор на Москвич. Само москвичи? Само москвичи, да. Обаче аз нямах възможността да отида. Така. Добре. Че следващия път ще бъде. Ще ни разкажеш ли сега за този конкретен москвич, защото с него след малко ще го покараме. Да.
И колко, какъв двигател е и колко коня е? Двигател е бензинов, 1500 кубика, 75 конски сили, но да кажем, че двигателът на този в момента, който е, силно 30% от конските му сили вече ги няма. Заради това аз, като ми бъде готов москвича от автосервиза, ще бъде подкаран той, а този ще бъде пенсиониран. Значи, конкретно за тоя москвич, само за да, примерно, ако няма газ и тем подобни, минимум 1000 лева ти струва, освен покупката, всичко прехвърляне и така нататък. Като... 1000 лева горе-долу, да. Да, и трябва, правете си сега сметката за това, че за 1000 лева всъщност вие не получавате идеален москвич, който да е от ретро парада. Всъщност 1000 лева цената е на москвича, който има тук изгнило в праговете. Ами, мога да ви кажа, и... примерно, че тяхната слабост е ето тук отдолу, предимно гният и най-много ето тук отпред. Много. Тук много изгниват. Там е слабото място. Да. Това е интересното, че повечето хора си мислят, че могат да си вземат за 500 лева москвич, но всъщност това не е така. И тези москвичи, това, което още по-рано, нали, казах, че те стават всеки ден все по-малко тия коли, защото малко са хората, които ще се навият да го реставрират. Реставрацията много, много от, особено от зрителите, съм сигурен, че си мисли, че е нещо бързо, лесно и не толкова скъпо. Дори на москвич, за който частите се предполага, че са на някакви супер ниски цени, за да бъде възстановен в някакво идеално състояние, това ще струва някаква космическа сума, ще бъде, нали, съобразена с москвича. Добре. А кой ти е най-стария? Ами най-стария ми е, вътре се намира москвич 408 от 1972 година. 72, мисля, че беше малко. 55 конски сили. Той е на реални 29102 км. 29000 км. Ти каза, че имаш и други такива екземпляри, да, на по-малко километри. Има и на по-малко, има и на повече. Този предимно ми е най-ценният. Така, отиваме сега да видиме синия москвич. Най-стария. Еха, боята каква е станала матова вече с времето. Но това, между другото, много ми харесва. В принцип, матовите коли ми харесват. Този е с различни дръжки. Може да погледнете салона. Запазен. Чакай, искам да пробвам вратата как се затваря. Мали, това искам да ти кажа. Чакай, тя не се затворила. Не. Тука прибързах. Не се затваря. Нещо да. Мога да демонстрираме назад. Ето го вътре. Да. Жабката. Жабката на този... е метална. Да, на този е по-различна от белия, който показахме преди това. Тук са му скоростите. Аз от другата страна мога ли да се кача? Да, може да минеш от другата страна, но не е проблем. Така. Оба. Може да покажеш реалните километри. Да, 29102 км. Да. Ключа му е отляво, да, фактически. Това са скоростите. Това са му скоростите. Аха. Това фактически ти е зимен и летен вариант. Да. Зимата си ги затваряш. Да, и така по-бързо това... загрява и има парно. Това коя година казваш, че 70 и някоя? Ето тук можеш да покажеш. 1972 година. 72 година? Да. Значи 72 година имало система за затваряне на радиаторите. 2000-та година тая система се променя и това нещо се случва с картон. Слагаш един картон отпред. Зимата. Тук не ти трябват картони.
хората са го измислили. А ти седалките правил ли си ги нещо или те са си така? Те са си оригинално. Не си ги тапицирал? Не, не съм ги тапицирал, оригинално така са си запазени. Багажника, само сега ще подчертям. Ама тук нещо ти липсва на това, на кормилото. Мисля, че да. Може да покажеш багажника откъде се отваря. Ето тук се отваря багажника. Имаш лошче специално. Да, от тук се отваря багажника. Всички майсни са си останали по него, здрави, непокътнати. Имаше тие капаците, хромираните капаци. Да. Мисля, че на повечето такива липсват. Може да покажеш. Много е хубав. Много е хубав москвича и много ми харесва вътре как е направено таблото. Фактически, че таблото е метално. Тук имаш с това, какво е това? Но те на времето всичките ги правиха така и жигулите. Да. И такова. Ето това там е ръчната. Кое? Ето тази ръчка. Това е ръчната, да. А как я освобождаваш? По същия начин. Ага. Оп. Да превключиш. Късите и дългите ги превключваш с крака. Да. Късите и дългите се превключват с крака. Оп. Включено, изключено. Тук звънец си си сложил някакъв. Той за какво ти е това? Предишният собственик си е направил така клаксона. Ага. Това е много яка кола. Да, абсолютно всичко работи по него. Ти ще мислиш ли да си я направиш? Е тая, ако я направиш в идеално състояние да свети, да още. Да, това ми е почти следващия проект, има документи за регистрация, ще бъде регистриран и всичко, което ще защото бъде. Защото тя ти е пълен комплект, имаш всичките отвънка, лайснички, разбираш? Всичко има, да. А там отсреща има още два москвича, тия твои да, ли са? Да, може да ги покажеш и тях, да, мой съсър. Насякъде, насякъде москвичи. Москвич да искаш. Добре, айде да покараме малко. Видяхте синия москвич, обаче него не може да го покараме, а може да покараме ето този. Затова ти каза, че ще ми дадеш даже да покарам. Да. Значи първо обаче искам инструктаж да ви направи, затова да направим едно кръг, че аз ще съм тук пасажер. Да. И след това ще се смениме. Имаш вътре касетофонче с касетки. Естествено. Което работи. Работи, да. Предимно се слушам авторадио, имам и касетки, но може да се добави примерно CD или нещо друго, обаче това трябва да се изрязва таблото. Аз стиги тия неща. Това си е, да класиката си е. Да. Трябва да си е такъв какъвто е. Добре, айде да се мятаме да направим едно кръгче. Айде, отиваме да се повозиме. Така, чакай само, че това си го спомням обаче. Да. Чакай, как беше? Нагоре, да. Чухте ли вратата как се затваря? Чуйте, значи няма да я блъскам. Само лекичко. Чакай, че даже май по-силно я наприх, отколкото иска. Да, аз ще демонстрирам. Оп. Само с леко движение. Оп. Перфектно. Прозорците. Абе, искам да ви кажа, голям кеф е, обаче как се затваря вратата, не е истина. Не го жалиш изобщо по дупките обаче? Не, това е много здрава руска машина. Карам много сериозно. Въобще много рядко излиза нещо. Другия, където като го вземиш от сервиза, вече направим по същия начин ли ще го карат? Не, няма да е по същия начин, няма да се пуши вътре. Този москвич, примерно, дига от 120-30 км, но примерно когато карам на дълъг път, го закрепвам на около 100-110 км. Ето сега ще е първото твое каране на москвич. Да. Ето е ръчната му работи. Опа! Така. Първо. И даваш газ. Ау. Газ.
Давай газ, не бой се. А, газ. Чакай, тя съединителът и отлепям. Давай, давай газ, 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 газ. Аха. Втора. Леко се ячи отвътре. Оборотомер няма. Няма. Трета, не. Оп, то. Оп, не. Първа си. Сега коя е? Втора. Ще ли сега пак да намерим трета? А, да. Тя е по-нататъка малко. Аз с гъста има един луфт на гъста, къде трябва първо да го обереш малко. Да. Мекичко хубаво вози. Да караш с москвич е специфично, защото трябва и да разбираш и да знаеш какво да правиш. Трябва да си малко механик. Ами тя, това е напълно механичен автомобил. Нямаш абсолютно никаква електроника. Опа, чакай, че спирачката ме изненада. Така. Така, мигачи. А? Малко надясно. Като за първи път на москвич се справиш много добре, защото примерно повечето не могат да тръгнат от първи, от втория, дори от третия път. Ама ти съединителът ти е много подвеждаш. Съединител само леко да си махнеш крака и веднага отлепя. И от друга страна, примерно спирачката, тръгваш да я натискаш. Натискаш, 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 натискаш. Усещаш, че нищо не става. Трябва да натиснеш малко повече. Опа! Пристигнахме! Тук отляво. Да. Фаровете. Нагоре. И това ли? Нагоре. Да, това е. Екстра! Много яко. 1500. Чист 12-так. Повечето казват, че чистия 12-так вървял не много и двигателно опил. Ето, може да покажем. Ето, тук може да покажеш. Този е от 1980. 1980. 53184 км. 93000 км. Да. По мерките на колите, които сега ги продават по автокъщите, това е чисто нова кола. Да. Автоаптечка. Пирин, чакай, ядай! Автоаптечка Пирин. Проверим какво има в тази автоаптечка Пирин. Golden Dog, ей, какво пише? 0787. 30.07.87 година. Филмообразуващ гел от 87 година. Интересно дали работи още. Цена 18 стотинки. Кога нещо е струвало 18 стотинки? Много интересна кола е москвича. Много се изкефих сега, докато го карах. Не е кола за всеки, защото, както и ти каза, докато карахме, трябва да имаш малко техническо знание за това как е устроен автомобила. И нямаш абсолютно никаква електроника. Всичко зависи само от твоите действия и от твоите решения. Благодаря ти много за това, че ме покани. Днеска си изкарах един много як ден. Благодаря ти за това, че показа твоите москвичи, твоята колекция. Нали, не са всичките тук, които имаш, но една много голяма част от тях видяхме. Да, благодаря ти още веднъж. Той ми написа в инстаграма. Не, ти всъщност писа първо коментар в под видеото. Нали така? Първо написа коментар и след това в инстаграма се разбрахме и дойдох да го снимам. Така че, ако имате някаква интересна кола и вие, пишете в инстаграм, ще дойде при вас и ще снимаме някакви интересни видеа. Благодаря ти още веднъж. Благодаря на вас, зрителите, че гледахте това видео до края. Абонирайте се за канала. Абонирайте се за инстаграма, лайквайте, шервайте. Абонирайте се навсякъде. Благодаря, че гледахте това видео до края и чао!